Трябва ми емка. О, лилав бърст. Аз в принцип не ги харесвам, ама предишната игра убих двама с него. Иначе нема кефи като помня. Тук има двама, чувам при мен. Браво, идвам. Си надалеч и при мен има човек. Ето го, аз го видях. Ще изчакам се работни, ще го ръшкам. В смисъл не че е слаб, ама ти като си го чарджваш, не вярвам някой да пак да ти щупи стената или да ти дойде. О, бик! Не мога да отворя. Ето. Сега на къде? Или тук седим? Аз имам тактикал, за жалост. Пак е помпа да има. Стъпки. Те са далече. Да. Аз отдавна има зелен чарч. И ети 10 бандажа, ако ги искаш. Май долу. Ето къде. А не, той шокове. Сега не знам къде. Стъпки. И то много близко. Той е така горе, стопро. Ако мога го щупа да. Да, горе. Някъде. Да. Метки. Добре им два метките и номи. Идвам. Брат, ще ми двамата. Мини. Брат, ама то ти не ми дай да влезна, аз иначе исках. Аз исках да влезна, ама ти ме избуте и аз затова не успях да се прибера в... Да. Ето това не е ли по-яко, че е по-ниско? Да може по-бързо да падаш. В принцип искам тук, ама... Те ми взеха дроп. Yes, набрах се. Мале! Брат, аз имам най-добрия лут, сам ми трябва някакъв хил, брат. Имам сива емка и зелен тъндър. И метки. Какъв е шанс да втора помпа? Ето и бик и още един тъндър, аз си казвам. Та игра явно ще ми е вързан. Да, аз това правих, ама няма смисъл, аз ще го убия. О, и нормална зелена, какво е по-добро? Тъндър или... Зелен тъндър или зелен нормално? Ама... Тая тъндър е с по-голям мерник. Добре, взем нормално. И още един бик, аз брат. Да идвам ли? Да идвам ли? Бра. Значи играем много фил. Не брат, тая игра ми е много бързана. Ама такова е ги. Ако ги стреляш с RPG после семка, за да можеш да им шупиш стената и да ги хитнеш. От планината някъде. Ето тук има един. Аз имам горе на планината. Да го убия. Браво. Спама го. Не че не... Браво, браво. Идвам. Мен някой спрома снайпне или теб. Чух снайпер.
Има лилав пистолет. Добре, няма го взема. Пича игра с тактика! През стена! Не, брат. Пича игра с тактика, бахти бота. На мен имката не ми стрелна, брат. Брат, няма аз отивам в зона да си вземем помпата. Ако той не ми е взел. Първо ще пробвам го убия, а то другия се ребутна. Сега ще му сплитнат, защото са тъпи, брат. Ей, това го убих тук, където. Ей, тук. 30 крак ног. Кажи ми, че имаш хил за лайт. Няма хил за лайт. Добре, значи няма хода в зоната, знаеш. Браво, бе. Има ли ми помпата, зелена нормална? Бате, ще трябва да играя с тактика. И с новото тъпо оръжие. О, ми е взел биговете. Сива нормална земя. Още една, добре. Той ние сме добре тук. Не знам. Ей, тук някъде в тая къща имаше зелен тъндър. Да, ето ми го зеления тъндър. От 200 метра. Буквално аз бях убил един от 130 и няколко метра семка преди не знам колко време, няколко дни. Доса. Май го. Ай, тук е, тук. $50. Ръжката. Крат на едно е. На едно е. Беше на много малко, браво. Ще поевам нагоре. Брат, много му набих във въздуха, аз горем ботнах във въздуха. Къде е? О, да. О, метки. О, има златен скар, ти не знам как не си го видял. Не го ползваш. Брат, аз съм най-добрия лут в момента, ако имах златен спас, ще да е още по-добър. Да, не се оплаквам. О, изплашки, гледай! Аз буквално клякам да видя дали има някакъв чест тук. Не. Има сплашки. Ей, тук някой беше строял, ма сега го няма. Като дойдох да лутна име, тук още беше ги построил. Аз дойдох за шоквей. Къде? И аз мога с шоквейвки, ама... Сигурен ли си, че е бил човек? Ето го. Видя ли го е някъде натаме? Не на това дърво, по-назад. Ето го на планината. Няма ребут, затова спази ся. Къде е? Идва. Крак! Ног. Има. Добре, пие го ти. Аз имам 6 минути и 2 метките. Добре, аз имам перфектни материали, имам почти всичко макс. Само 496 дърво. 4, не ми давай. Някой шокове, ей тук е. Крак почти. Мисля, че е почти крак.
3 или 2 пъти му набих демидж. Добре, аз съм тук. Шокуева. На, брат. При мен! Бате, какъв е шанса да е точно при мен, а ти же какво си чак там? Брат, какъв е шанса точно в него да му импулс? Добре, взех го. Но спами, брат. Сега да не стане, че да се разреве. Но 21, да, брат. Не трябваше да се показвам. Смахам от тук, брат. Няма си хъба материал, бахти. Схъби ми целият материал. Стъпки. Стъпки. Човек. Не, брат, трябва да взема тока и няма го откажа. 43 дърво. Добре, аз знам къде. 48-32 лайт. Ей, тука. Дай горешка, мили. Помощ. Двама са ми. Един е на лайт. На един хит може би на лайт. Един червен Дедпул. Нок. Има още един, има още един. А той ме стреля, ти го ръшкаш, брат. Той ти го ръшкаш, брат, той ще продължава мен да ме стреля. Вземи си ги метки, това има два тук, аз си ги дам. Да, аз имам два. Бате, тази шокуейвка нема шокуейвна. Нямам, брат, аз имах 6-7-2. Супер хирото ли? Кой има ли ми взе? Всички мините ли ми взе? Давайте докато разберете. Всички мините ли ми взе? Аз имах 12-7-6. Ти ли ми взе всички минита? Не ми даде ли лаво SMG, ма не че го ползвам SMG-тата. Бате, моля се да нямаш повече шокуейвки, защото аз нямам. Лама! Ела при мен, ако може. Молица, отвори се, молица, отвори се, молица, отвори се, молица, отвори се, молица, отвори се. Yes. Не, шит! Брат, за какво ми дах толкова мини? А ти пак ми ги взе. Защото мен не са. И скоро няма да има и ребут, брат, така ни рефреш. Ма няма такой. Имаше още, аз ги дропнах, защото взех метките, биги. Тук сме добре за сега. Има метки тук, бандажи. По-скоро за теб, защото аз вече не съм там. Зелен тъндър, тук са тук.